Така, трябва да започна песента, в която става въпрос за една крадена кола. Да продължа по темата, когато вечерта телефонът ти звъня. Обажда се твой човек, бързо ела. Отивах на адреса и когато я видях, не издържах направо, щях да падна от смях. Мисълта ми беше лъскава и яка, паркирана на двора, само мене чака. Дръпнах качака и отидох при моя човек, който беше седнал там някъде отпред. Отпред. Аре бе, колко време ще чакам? Споко е, видя ли колата отпред? Не за това, че от баре, какво ще кажеш? Мале, о май гол. Минал назад, взе и картача, ще се разплача на тази кола, аз ще съм ездача. Чакахме само да стане полунощ, този автомобил въобще не беше лош. BMW, Алай на цвят, бе дошла на гости, в мор свят, с мор брат, един голям автоджан бази. Щяхме да направим обир и на тази. И аз мисля като теб, но втория купет, продължавам аз напред. Мисля, че трябва им да щупим стъклото. Защо? Защото ще ни хване момчето, на което е BMW-то, е вътре. Ще го накараме да млъкне. Влязох в колата и започна играта. В този миг проблемът беше съдбата. Трябва да стигнем до този автосалон. Не се страхувай, ще и намереме послон. Вземай този късетвон и пробили за доколони. Главата ти е размътена от глупави купони. Вземай колата, бързо и бягай. Не се давай, не се давай. Вземай колата, бързо и бягай. Не бавай, никой не бавай. Вземай колата, бързо и бягай. Не се давай, не се давай. Какво ще кажеш да направим сделка? Не се притеснявай, приготви тая горелка. По-добре да сменим номерата. Свои ги тези, другите са в турбата. Да не пуснем на откуп, да му искаме пари. И да я разлупя. Знам, че за по-малко от пет няма да я дам. Всеки знае какво купува, без да умува. Той ще пъздарува. Тази лимузина е направо прекрасна. За 240 скоростта е бяска. Хулиганът на пътищата е 520. Лесно се продава и никой не е баба. Човека ни дава и после си я взима. Тази тема е лесна и решаваме проблема. Всеки делегат знае как да открадне лимузината, която му харесва да нападне. По обяд, вечерта, по всяко време колите ви са застрашени, но не от мене. От хората, от тези кръстите на коли, с разбитите мечти, живеещи с много пари. На улицата всеки ден с новата лавера, те се мъчат и живеят в тази атмосфера. Всяка афера касаеща живота им е нова надежда за тях и за децата им. Взимай колата, бързо и бягай. Не се давай, не се давай. Взимай колата, бързо и бягай. Не бавай, никой не бавай. Взимай колата, бързо и бягай. Не се давай, не се давай. Взимай колата, бързо и бягай. Не бавай, никой не бавай.